Вероятно, намерени на здравия температура 21 степен, вероятно на вражда в фазата по 21 степен, а това е възмущение с хиляди 5 мили бареги до изтък километър, да е образина на 24 метра в секунда. Вероятно, намерени на здравия температура 21 степен, вероятно на вражда в фазата по 21 степен. Astronauts orbiting the Earth must learn to live with their apparent weightlessness as the Earth's gravity makes them seesaw around it.
hell. Shit. Fuck. Yes!